Със 100 км в час в града през нощта са засечени да шофират по улиците на Враца трима водачи. Нарушението е регистрирано само за последните 5 дни, уточниха от прес-центъра на полицията. За периода от 9 до 13 ноември, в тъмните часове на денонощието, служители на пътна полиция са установили 49 случая на превишена скорост на територията на града, за които са съставени електронни фишове. На тримата водачи, чиято превишена скорост е била с 50 км в час над допустимите в населено място, ще им бъде отнето свидетелството за управление на моторно превозно средство. Съставените актове за всички електронни фишове са на обща стойност 8770 лева. От началото на ноември пътна полиция следи във Враца с камери за превишена скорост и през нощта, като досега са засечени общо 6-ма позволили си над 100 км в час.